Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. Добро утро. Мале, как ми се спи. Дори не е толкова рано, просто много ми се спи. Днес е вторник, пети декември. В 11 часа имам да излизам. Ще ходя в Червения кръст. Има някакви награди за деня на добротата или нещо такова. На доброволец, не знам. Това е много излагащо, че не знам всъщност. Ще го проверя и ще го напиша, защото съм доброволка от доста време. Как ти бе? Преди това трябва да изкарам Рики. Да. И сега ще направя едно лате. Ще отворя календарите. Календара. Слушай, аз имам два. Ще отворя един от тях. И така. Мале. Много ми се спи. И сега отивам в хола да светна хата и да ми дойде малко настроението. Здравейте! Между другото, бях супер стресирана, че ми е студено, защото си забравих якетата в София. Имам само едно яке, което не си отиваше с аутфита ми за деня. И се оказа, че не е толкова студено. Сега съм с едно яке на мама. Само където толкова се бях наплашила и се вика, моля сега, ако не съм, нали, с най-дебелото ми яке, ще трябва да съм с шал, с шапка, с ръкавици. Между другото съм с ръкавици. И са две различни. Едната е такава, другата е изцяло черна. Не са от един същи комплект или нещо такова, асиметрични, модерни. Просто съм загубила едната от двата чифта. И хубаво, че са противоположни, тъй мога да ги ползвам заедно. И да, с Рики сме навънка. Оп, мале, и спънах се на тротуара. Да, и бързаме, защото нямам време. Пак закъснявам. Нищо ново. Само погледнете какво трябва да пренеса. Ох, хайде, че пристигна асансьора. Мъката почва. Здравейте! Искаш ли да разкажеш за името? Не. Мишо ми обърка името. Не съм объркал името. Обърка ми го. Просто ки сме парят грамоти и на едното име било написано Лиан или Лиана. И той и абсолютно не е направил разлика. Не знае как се казва. Добре. Направи ми нова грамота, да. И сега дойдохме в Джумбо. Да, да изкупим по една играчка. И изкупим по една играчка, защото на всяка лоха трябва да има всяка година по една нова играчка. А ние още нямаме, между другото. Така ли? Да, нямаме нови. Добре, сега ще се имаме, да? И така. Да. А, чак. Трябва да си избереш някакво книжко. Не, бе, не искам. Не, нищо няма. Няма как. Няма. Да. Какво става? Какво става? Избрахме си играчки. Я покажи кекшчетата. Къде са кекшчетата? А, под мишницата ми си. Стойте малко. Това е за Мишо. Здравейте. Как се хилиш? Какво правихме до сега? Гледахме влогчета. Гледахме влогчета, които още не са качени. И нямат заглавие. Да. Просто осъзнахме как влогчето последното от декември месец е супер идиотско. В смисъл всичките кадри са идиотски. Единственото влогче, в което се включва малко повече от една секунда, Лия каза, че е идиотско. Ама то наистина е така. В смисъл, няма един кадър, който да е супер нормален, няма такова но нещо. Но пък е най-веселото влакче, препоръчвам. Влакче? Влакче, препоръчвам го. Чакай, аз не съм качила. Еми аз го препоръчвам, като го качиш. Да, да, лето някак да. Всъщност няма как, че това ако го гледат. Да, това ще е наистина глупово влакче. Това може да е предишното, не знам. Ще видим как ще ги разделя. Иначе до сега, опа, скрихте. Не, няма нищо да се става. Иначе до сега трябваше да уча
правих всичко останало, освен да уча, и съм до еластичност и пазарно равновесие. Какво е еластичност и пазарно равновесие? Еластичност на пазара. Гъвкавост някаква си. Еластичност, бе, така се казва. Сега, ако ви гледам моя асистент по економика, като ви погледне с лошите очи, сте до там. Не, с лошите очи. Гледай, по общи има художествена гимнастика с пазарно равновесие. Това е гъвкавост, не еластичност. Тази, ти ли искаш да си част от олигофренското блок? Аз ти казвам, тоя блок ще е. Тоя блок вече ще мине милион. Това е. Ще станеш с звездичка. Да, с синя звездичка. Синя звездичка, да. Ти не казваш по работа. И аз. Няма да казвам какво работят. Оф. То не дей, защото аз уча право. Все по-назле върват нещата. Треньор съм по художествена гимнастика. Да, да, абсолютно. Това ще го включа всъщност в олигофренското влог, защото то май там му е място. Да, точно няма. Здравейте, добро утро. Сега е към 11 и нещо. Станах в 10:30 и днеска е малко какво се случва в реалността ден, не само по влогчетата, защото нещо не ми е добре. През нощта към 1:30 се събудих, беше ми зле, заспах чак към 3:30, пих някакви хапчета. Сутринта пак и сега отивам на лекар. Да, малко разбулване на YouTube клишетата за влогърите. Аз не че съм голям влогър и да се стрема да бъда, защото кринчвам. Но да, де, не всичко е толкова яко и забавно. Отмених си всичките планове за днеска. С хора, с които не съм се виждала от адски много време, защото съм си в Пловдив за цяла седмица. И да, облякох се вече. Ето ме. С комфорт аутфит. Те да знам. Просто да ми е удобно. И чакам нашите да дойдат да ме вземат. Не успях и реки да изкарам. И сега ще го взимаме с нас. Гургото кученце. Съжалявам, просто нямаш как. И така. Рики, нищо не виждаш, трябва да ти оправя чокото. Минах през лекаря, предписа ми там някакви неща. Сега ще ги взема и се прибирам вкъщи. После ще трябва да отида да пусна изследвания до една лаборатория. Да, иначе съм в колата и чакам нашите да вземат ципура за до вечера, защото е Никул ден, между другото, честити мен ден на всички, които празнуват и на всички рибари или там, как се казва, риболовци. Да. Как върви икономиката? Значи мога да кажа, че изобщо не знам как върви. В смисъл, хем си мисля, че всичко разбирам, хем си мисля, че нищо не разбирам. Так му нещо да ми стане ясно и после си викам, а не, чакай, не ми е ясно всъщност това нещо. И да, пиша тук някакви листове, поне са малко темите. Аз оставам и една тема всъщност. Малко дълга, защото всъщност тя е една тема разделена на две теми. Пазарните структури, обаче имам съвършена конкуренция и несъвършена конкуренция. Абе, ще го оправя. И така. Сега след малко ще ядем някаква риба. Ципура, мисля, че. Нали? Да. Мама тренира. Минутката на мама. Минутката на мама. Мама иска във всеки влог да има минутка на мама. Само не знам като съм в София как ще се случва това нещо, но... Е, само в пловдивските влогове. Мхм. Да. Ето, идвам в хола сутринта и заварвам това. Коледното куче седи на дивана и ме гледа усетително.
Здравейте. Вижте само колко заспал изглеждам. Направо ужас. Така, днеска е четвъртък. И за жалост аз отивам в София. Но това ще чак се добяда, така че нека да запазим доброто настроение за половината ден. На разходка съм с Рики, който не иска да върви. Той просто отказва да върви. Не знам студено ли му е, спи ли му се. Вчера съм си легнала в 1.40, някъде към 2. Защото учих по икономика. То си личи по лицето ми, колко съм сънена и колко зле изглеждам. И сега трябва, като се прибера от разходката, да си оправя багажа за София, да направя там за едното видео тъмбнейл и после отивам на фризьор да се боядисвам и подстригвам. И да, общото е това плана за деня. До после! Хайде! Хайде, тръгвай! Гладен ли си? Да! Хайде, чакай да светна мама. Искаш ли да хапаш? Уай! Да! Давай! Стой! Ето ме отново. Все по-лошо ми става настроението, колкото повече се приближавам до София във времето. Да, де. Оправих си багажа. Чакайте. Ето го. Трябва да го затворя и трябва да взема портмонето, очилата, шишето и книгата отзад. Но да, като цяло отивам на фризьор. Оф, не ми е много забавно. Не ми е много хубаво настроението днеска. Оф, това влог направо. Тук що качих между другото предишния, така че отивайте да го гледате. Здравейте! Какво става? От къде ради бе? Так ми се свалих мекичко, няма че. Какво става? Ами дойдох в кръста. Защо? Защото на интервю ли само? Да. Защото фризьорката ми е звъннала на мама, че ще закъсне 20 на минутки. И аз... Няма как. И аз так му си тръгвах. Да. Не, аз просто да, реших, че... Ще дойда. В смисъл, мама ми каза да дойде, няма да се лъжим. Да. Добре, че иначе... Да, тая връзка се крепи на мама. да, и така. И след малко наистина трябва да тръгвам. Да. И ще ходя да ми бодисват. И за подстрижка. Да, малко. Личи ли си, че тук ми е пораснала коса? Не. Остин си личеш. Може, аз не мога да видя. Да, ти си малко кьор. Мерси. Чао. Чао. Здравейте. Добро утро. Приключих се с фризьора. Виждате ли някаква промяна? Не. Не. Не, всъщност, боядиса ми корените, така че вече поне на слънце няма да се лежи, че имам два цвята в косата. И им я скъси малко на... пластовете. Взела си преди бях на пластове, но сега ги направи по-изявени. И Мишо дойде и го е било срам да влезе в салона. Ей, ми да. И си седял отвънка и си чакал. Е, 10 минути. 10... Аз също не съм го видяла. Ама, аз видях, че са в дъното и се скрих да не му вижда. Не, сега няма какво да влизам. Диванчето беше заето. Имаше женички. Ди ли беше студено? Не. Не. Ми е добре. Браво. Да. Еми добре. И сега отиваме да вземем мама и после към вкъщи. И после към София. Що бе? Не ми се подигравай. Аз се подигравам. Утре ще ходите в Банско. В Банско? В Банско каза. А, може. Да. Айде. Чао. Тръгваме за София. Нищо не се вижда. Абсолютно нищо. Да. Какво друго да кажа? Мамо, ти нещо да кажеш? Минутката на мама. Да. Страшна гледка съм.
пристигнах в София и понеже нямаше какво да ядем, си поръчахме гироси и аз слизам по пижама и с наметнати, как се казва, подпъхнати обувки. И да. Вижте колко хубава уха. Наистина, междуто много е готина, но трябва да се разпърча, то със смисъл да се нагласи, така че да е по-добре направена. И сега ще си направя чайче и ще направя и за утре двойна, как се казва, доза, за да имам в рейса, докато пътуваме към Банско. Между другото, щях да изпусна чайника. Между другото, утре е 8 декември. Първият ми студентски празник. Ще ходим в Банско с групата. Изобщо не съм надъхана. Но няма нищо. Все пак поне има басейн. Така че да, и тръгваме супер рано. 7:10 трябва да излезем от вкъщи. Аз току-що се изкъпах. Оправих си багажа. И да, като цяло сега ще лягам. Гледахме с Милена All Inclusive. Между другото, All Inclusive е топ сериал. В смисъл, много е готин, много е забавен. И горе-долу е това. Лека нощ и до утре. Добро утро! Много е рано. Много ми се спи, замръзвам и ми е супер тежко, защото съм с сак и раница. Шала ми влиза в устата и като цяло отиваме към метростанцията, за да си хванем метрото и после някакъв рейс. Оф! Шумно е и на мен ми идва повече. Съжалявам за клацането на телефона, но няма как. Да. И да, отиваме в Банско, имаме уреден транспорт, който ще ни чака някъде в студентски град. И да, Лаура, ти нещо да кажеш? Замръзна ми дясната ръка, но лявата е окей, защото имам един на групата. Супер! Всички да се радваме за лявата ръка на Лаура. Еми аз как имам чай, чакайте да ви покажа. Ама не чай за разливане, ми чай за пиене. Да, да. И му е излезнал от джобчето. Айде, айде, че тежко им падна сака от ръката. Започваме страхотно. Аз се оттрепах. Имаш ли го на видео? Не. Е, жалко. Съжалко се. Да. Не видях стълбите и паднахме с 4 или 4 стъпала. Ужас. Надолу. Ох, спирам да снимам, защото много ми е неудобно. В автобусчето сме. Автобусчето е две седалки. Точно. Без базин. Ще успеем. Йей! Почти стигнахме. Така, още малко стискайте палци. Калфаунд е пред нас, просто трябва да пресечем и да не се убием по пътя. Което не е, нали, 100% гарантирано. Пътуваме си. Оказва се, че не съм получила имейл с QR код. Да, но да мога да се... Чалката върви. Чалката върви, да. Купона е започнал. Да. Още от 9 часа. Представя да ли си просто? 9 часа. Няма нищо. Важното е, че отиваме в Банско. Важното е да ме не стънят, защото без QR код. Това е така грибно. Ами то като цяло няма много значи. Не е ли си? А, така ли? Получихме проблеми с да. Това се оказа явно, че просто е масов проблема и... Да. И имаме грибни. Да. Стигнахме. Тук е страшен студ. Ужас. Стаята.
дълго време ще си е. Иринка е там също, къде е. Ето я. Слеза мачваме. О, oh гон. Да. Янс. Не съвсем. Как не съвсем? Ти сам де си с бутуши. А, да, имаш ли голямо огледало там? Да. Да? Буквално сме еднакво. Буквално? Еднакво. Юу! Да. Отиваме да ядем. И после аз ще се кача. То всички ще се качим после, но аз ще се кача, ще се облика банските. Облика банските. Облика. Пловдив. Пловдив излезна в мен. Да, и отивам на басейн. Да. На басейня. Кипи ожесточена подготовка за първия ни студентски празник. Точно така. Аз съм изключително недоволна от туалета си. Освен на чорапите, чакайте. Специални благодарности на Мишо за тези чорапи. Да. Но си бях подготвила една рокля с чупогашник и с всичко и вънка е адски студ и аз ще замръзна с тази рокля. Така че ще се наложи да съм така, чакайте, отново. Да. Готови сме и познайте кой отново се мачва. Да, много сме кют. Много сме кют, обаче абе не съм много доволна от себе си. По-скоро не от себе си, от продуктите ми, защото спиралата ми е изсъхнала. Очната ми линия се разтече. Червилото ми, това да е молива, се щупи, трябваше да го оправям. Абе, да. Но няма нищо. И сега с Иринка се жалваме, че трябва да излизаме и да се забавляваме. Като едни истински студентки. Да. Но на нас просто не ни се излиза. Нали така? Да, така. Да. Вижте Иринка колко е сладка. О. О. То може да е готи, но на нас просто не се готи. Да, ние просто сме прекалено... Да. Лаура, сега ли реши да включи се шлара? Докато снимам. Всъщност, не съм толкова недоволна от аутфита и визията си като цяло. Е, да бе, той е супер. Чакайте да ви покажа. Да, при мен е грандиозна контраст с това яка, ама... Окей. Okay. Иринка, ти ще дойдеш ли да се покажеш? Сезам, покажи, покажи се. Какво? Той сезам, отвори се, а не сезам, покажи се. Това е адаптирана версия да. За финалията. Не разбираш. Реших да си вържа косата, защото беше сплоскана. Заваля сняг, докато вървим към механата. И всички са дразнят, само аз се радвам като детенци. Има салата, пирешко и бисквита на торта. Аз съм много доволна. Waiting for you. It'll never start without you. Never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December.